Diapазон Рекордс представя Хамити Мамски и третия му самостоятелен албум «Три ми са пушки пукнали». Най-сет автентични песни, които разкриват магията и красотата на родопската музика. Потопете се в родопската идентичност, поръчайте новия албум на Хамити Мамски в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02 920 0313. Медиен партньор Фенфолк ТВ.